Кабинет ГЕРБ СДС няма да получи подкрепа от нито една парламентарна група в парламента. Недоволството от отсъствието на Борисов парламентарните групи изразиха с декларации с различни акценти. ГЕРБ кани Демократична България за консултации още днес. Ако не получат подкрепа за съставяне на правителство, утре след обед или най-късно в петък ГЕРБ ще върне мандата. Това каза премиерът в оставка Бойко Борисов. Кралица Елизабет II днес навършва 95 години. Заради смъртта на съпруга и принц Филип, който почина на 9 април, плановете за празника са отменени. Добър ден! Включваме се в почивката на Народното събрание с емисия новини. ГЕРБ ще изпрати писмо с покана за консултации до Демократична България. Още днес заяви премиерът в оставка и лидер на партията Бойко Борисов минути след като беше изписан от болница. Утре такава покана ще бъде изпратена и до Има такъв народ. Ако кабинет не бъде сформиран, ГЕРБ са готови да подкрепят правителство на новото мнозинство под думите на премиера в оставка. Сега ще включим Вера Александрова от Народното събрание. Преди да включим, да ви кажа, че кабинет ГЕРБ СДС няма да получи подкрепа от нито една парламентарна група в парламента. Да чуем какво ще каже Вера Александрова. Добър ден! След като стана ясно, че Бойко Борисов няма да дойде в парламента, депутатите се отказаха от намерението си да изслушат премиера в оставка за плана за възстановяване и устойчивост и тази точка отпадна от дневния ред. А иначе, както и ти каза, всички парламентарни групи коментираха проекто кабинета на ГЕРБ СДС, които вчера получиха мандата за излъчване на правителство. Всички парламентарни групи заявиха, че няма да подкрепят такъв кабинет. От ГЕРБ пък обявиха, че някъде зад кулисно се реди кабинет на Има такъв народ. Поканили са Демократична България на среща и разговори днес в 16 часа в Народното събрание. Заявиха, че ако не получат необходимата подкрепа, ще върнат мандата. Още от изказванията по тази тема, чуйте. Ние създадохме Демократична България да се бори срещу модела Борисов. В момента модела Борисов се опитва лекичко да се прикрие зад смокиновото ристо Даниел Митов. Нашето уважение към него, разбира се, няма да участваме в това нещо по никакъв начин. Както знаете, в момента тече процедурата, описана по Конституция, по съставянето на кабинет, който са предложили ГЕРБ и СДС, тази коалиция. Изчакайте да се завърти цялата парламентарна рулетка и всичко ще ви стане ясно. Съвсем скоро ще се случи това. Бихте ли подкрепили проекто кабинета на ГЕРБ СДС, който вчера беше обявен? В никакъв случай. Абсурд. Нищо не бихме подкрепили на ГЕРБ. Мисля, че е ясно. Ние сме тук заради ГЕРБ, така че това не може да бъде. Трябва да има един нормален диалог в това Народно събрание за конкретните мерки, които спешно трябва да се извършат и да се оцени необходимото време за действие и на Народното събрание. Защото ако не се успее да се състави правителство, прекратява се мандата на Народното събрание и се отива на избори, тогава ще останем без Народно събрание. Естествено, ще има служебен кабинет, но няма да има Народно събрание. Славен човек е този, зад който не стои ясна политическа отговорност, зад който не стои ясен политически субект, минал през избори, който може да носи тази отговорност за управлението на страната. Смятаме, че другите политически партии в момента са в търсене на такъв славен човек. Ние предлагаме хора минали през избори, хора с ясен политически профил и хора, зад които стоят 840 000 български избиратели. Абсолютна неяснота кой реди в момента проекто кабинета на Има такъв народ. Решението дали те да правят правителство се взима някъде другаде. То не се взима тук.
не се взима пред журналистите, не се взима в рамките на публичния дебат, взима се някъде другаде. Не знаем от кого и не знаем на какъв принцип. Появи се известно напрежение между ГЕРБ и Демократична България на тема Росенец. От Демократична България обявиха, че започва да събират подписи за създаване на анкетна комисия, която да изясни обстоятелствата около постройките на Росенец. От ГЕРБ обаче обявиха, че вече са създали необходимите подписи и са ги внесли за създаване на такава анкетна комисия. А в парламентарната зала възникна спор, създава ли се ново мнозинство с подкрепата на ДПС. Чуйте. В това ново парламентарно мнозинство влизат парламентарните групи на Има такъв народ, Демократична България, Движението за права и свободи и Изправи се мутри вън. То функционира целенасочено и организирано не на базата на политическите и публичните си заявки, не на базата на идеологически и идейни съответствия, а на базата на общи задкулисни действия. Вие сте най-токсичната партия! Няма да правим кабинети и няма да участваме в кабинети, но ще подкрепяме новите партии да съставят кабинет и да се извърви пътя към елиминиране на ГЕРБ от властта. Няма политическа партия, която иска да се докосне дори до вас. Всеки в тая зала, който е извън ГЕРБ, трябва да знае, че ако гласува каквото и да е с ГЕРБ, ще бъде предател към гражданското общество. Не искаме постове, не искаме министри, не ви искаме нищо. Искаме този модел не просто да бъде пропукан, както стана на 4 април. Искаме да бъде отстранен и да няма възможност да се върне. Ние принципно, последователно, ясно и категорично продължаваме по този път. Мисля, че се занимаваме вече не с изказвания на парламентарни групи, а с общ политически дебат по теми, свързани с това, кой е по-голям юнак в заколването на змея. Моля ви да спрем с това. Моля ви да действаме според дневния ред, който беше утвърден, и да спрем да търсим кой къде е водил преговори, тайни разговори. А преди малко от Изправи се мутри вън обявиха, че са внесли предложение за налагане на мораториум на всички назначения от последните месеци от управлението на ГЕРБ. Обобщение от Народното събрание до този час от работата на депутатите от Вера Александрова. Вера, благодаря ти. В Народното събрание беше изслушан финансовият министър в оставка Кирил Ананиев за изпълнението на бюджета и състоянието на фискалния резерв. Включваме Николай Минков сега с още информация. И първият кръг от въпроси към финансовия министър в оставка. Стана ясно, че отговорът на най-голямото неизвестно какво е количеството на средства в фискалният резерв е 8 милиарда и 500 милиона. Това заяви Кирил Ананиев. В същото време обаче фискалният резерв е намалял значително спрямо есента на миналата година, когато е бил около 15 милиарда лева. Финансовият министър в оставка обясни, че дефицитът или харчовете от началото на годината до април възлизат на около 619 милиона, а иначе целият дефицит за 2012 година е разчетен около 4 милиарда и 900 милиона лева. Той обясни, че бюджетът към момента и при това развитие на пандемията е балансиран и ако тя не се задълбочи и не се наложи новото правителство да имитира нови средства за справяне с икономическата социална криза, то няма да се наложи и преразглеждане на бюджета за 2021 година. Обясни, че от началото на годината до края на март правителството на Борисов е изтеглило само 800 милиона лева кредит при разрешени малко над 4 милиарда. Друго любопитно, което стана ясно от неговото изказване, е, че от началото на пандемията до сега правителството е похарчило близо 5 милиарда и 100 милиона за справяне с COVID-кризата, от които 1 милиард и 300 милиона само от януари до края на март. Най-бурни дебати обаче предизвика темата около движението на държавният резерв и как се извършват харчовете чрез него. Предлагам да видим и чуем част от пленарните дебати.
като имаме предвид, че първото тримесечие на 2021 година е най-тежкото във връзка с третата вълна от COVID-19, постигнатия резултат от 0,5% от БВП на дефицит за първото тримесечие на 2021 и очакванията ни за близко до балансираното салдо към 30 април 2021 година ни дават основание да няма усложнения, ако няма усложнения в епидемичната обстановка, да изпълним поетите ангажименти с закона за държавния бюджет за 2021 година. През първото тримесечие на тази година сте с около 2 милиарда по-лошо бюджетно салдо от същия период на миналата година. 620 милиона дефицит тази година при 1 милиард 430 милиона излишък. Ако не бъркам по данните от консолидираната фискална програма. Позволете да споделя своето мнение, че това е изключително лоша атестация за планирането и според нас е индикатор за предизборен харчлък, който е за сметка на основно микро, малки, средни предприятия, тъй като до тях не стигнаха парите, както и вие сам казахте в вашето експозе към 2020 година, сумите са повече от символични. Мерките срещу кризата не работят, по всяка вероятност, най-вероятно и джобните на пари на премиера вече са изхарчени, тъй като бюджетът е без резерви. Тепърва предстои проверка, която най-вероятно ще извади още скелети от гардероба. Що се отнася за така наречената ревизия и скелети, съветвам ви, нека да съответните органи да направят проверки и тогава да говорим с такива гръмки фрази, защото много пъти са ни правили проверки и до сега никога не са установили нито скелети, нито кюлчета, нито други неща. Новините и от Народното събрание и по политическите сценарии са много тези дни. Сега да ви съобщя още веднъж, че ГЕРБ ще изпрати писмо с покана за консултации до Демократична България още днес. Това заяви премиерът в оставка и лидер на партията Бойко Борисов минути след като беше изписан от болница. Утре такава покана ще бъде изпратена и до Има такъв народ. Ако кабинет не бъде сформиран, ГЕРБ са готови да подкрепят правителство на новото мнозинство по думите на премиера в оставка. Писмо с покана за консултации ГЕРБ изпраща още днес на Демократична България, заяви Борисов и попита какво е общото между Демократична България и Има такъв народ. Партията на Иван Костов днеска, безусловно, каквото и да правят, подкрепят тази партия на Слави Трифонов, а не най-голямата дясна, европейска, призната партия от всички. До вчера те бяха чалгари за тях. Те са умните и красивите. Изведнъж отиваме безусловно. Квото кажат, но да са те, да не са ГЕРБ. Ние това искаме да се запомни за историята. Напомни, че ГЕРБ сами внасят точка за комисия, която да разследва случая Росенец. И както видяха, нали, блофират с Росенец. Напротив, ето ние подкрепяме за Росенец. Не само подкрепяме, и внасяме. Аз вече на Слави Трифонов на местото, щак много се плаша. Защото, ако не ти поставят никакви условия, това значи ти готвят капан. Аз съм им зърбал по парата на Христо Иванов. Утре преговорният екип с Има такъв народ ще бъде от Даниел Митов, Любен Диловсин и Калин Вельов. Обясни и взаимоотношенията си с Слави Трифонов. Той реши да прави партия. Аз още не съм решил да правя шоу. Какво ще правите, ако не ми подкрепят? И като ми подкрепят, днес с едните, утре с другите и кои утре не станат, след обяд ще върнем мандата или петък сутрин най-късно. На въпроса готов ли е да подкрепи правителство на малцинството или ще ходи на нови избори, заяви. Ако не поемат с 165 депутата управлението, това са страхливците. Това са бъзлювците. Това са безотговорниците. Ако не поемат да влачат каруцата. След като такова брутално мнозинство има в момента, 165 души, и за всички постове категорично, заедно, монолитно гласуваха, някъде се провели разговор. Не е ясно дали ще подкрепи правителство на малцинството на новите партии. Няма по-лошо от непоискано добро да направиш на някого. Или непоискана помощ. Както аз, след всички обиди, които изтърпях, ще пратя преговорни екипи. Ако някой иска да ги подкрепяме, ще изпрати след това при нас и аз ще се отнеса много отговорно.
И тогава, освен Дани Митов, и аз ще отида на преговорите. Борисов отговори на Корнелия Нинова, че не е оказвал натиск върху Сергей Станишев да я махне. Абе, аз си гледат работата в парламента. Кой го е казал? Тя Нинова каза вчера, че аз задкулисно за Станишев съм я сменил. Аз за нея мръ да стои. Ако има служебно правителство на президента, Борисов заяви, че ще влезе в политическата битка. Международните новини започват с това, че полицаят от Минеаполис Дерек Шовин беше признат за виновен по всички обвинения за причиняването на смъртта на Джордж Флойд. Чернокожият мъж почина на 25 май миналата година при полицейско задържане. Бившият вече полицай може да получи между 12 и 40 години лишаване от свобода. Присъдата ще бъде произнесена до 8 седмици. Биляна Бонева с подробностите по темата. Усещане е за възмездие, радост, облегчение. Почти година след смъртта на Джордж Флойд, хиляди привърженици на движението «Животът на чернокожите има значение» излязоха по улиците на Съединените щати. Но този път, за да празнуват. Изпитвам облегчение. Благодарна съм, че съдиите видяха това, което видя целия свят, че това е убийство. Почти 11 часа съдебното жури обсъжда виновен ли е 45-годишният Дерек Шовин за смъртта на Джордж Флойд. Процесът продължи 3 седмици. Срещу бивши полицай от Минеаполис бяха повдигнати 3 обвинения. Предумишлено убийство, втора и трета степен и втора степен непредумишлено убийство. Той беше признат за виновен и по трите. Нито една присъда не може да върне Джордж Флойд, но присъдата има ясно послание, че живота има значение. Животът на всеки един човек има значение. Джордж Флойд почина при задържане, докато полицай го притиска с коляното си в продължение на 9 минути. Заснетите кадри разкриха отчаяните опити на Флойд да обясни, че не може да диша. Днес отново може да дишаме. Американският президент призова за обединение на нацията. Никой не може да бъде над закона. И днешната присъда изпраща това послание, но не е достатъчно. Не можем да спрем до тук. За да постигнем реална промяна и реформа, можем и трябва да направим повече, за да намалим вероятността трагедии като тази някога да се случат отново. Проектът Закон за реформа на полицията носи името на Джордж Флойд. Вице-президентът Камала Хари заяви, че президентската администрация ще настоява Сенатът да приеме закона. Привърженици на руския опозиционен лидер Алексей Навални призоваха за протест тази вечер в Москва в негова подкрепа. Властите на руската столица забраниха демонстрацията. Те предупредиха, че всеки, който се опита да наруши забраната, ще бъде подведен под отговорност. Санкционирани ще бъдат и лицата, които призовават за демонстрации през социалните медии. Привържениците на Навални настояват той да бъде прегледан в затвора от посочен от него лекар. Опозиционният лидер обяви гладна стачка преди 3 седмици. Състоянието му е критично. Украинският президент Володимир Зеленски покани руския си колега Владимир Путин на среща в Донбас за разрешаване на конфликта в източна Украина. Той отправи покана в видеообращение на руски език. Отношенията между Москва и Киев се очакват да бъдат сред основните теми, за които ще говори Путин в годишното послание до Федералното събрание. Речта трябва да започне в този час. Традиционно на това събитие присъстват много гости. Тази година заради пандемията са наложени и много ограничения. Не е ясен броя на присъстващите. Броят на журналистите е намален на половина. За да присъстват представители на медиите, трябва да представят отрицателен PCR-тест. Дипломатическият спор между Прага и Москва продължава. Руският посланник е привикан днес на разговори в чешкото външно министерство. Чехия вече експулсира 18 руски дипломати за предполагаеми връзки с взрива в склада за муниции през 2014. В отговор Москва изгони 20 чешки дипломати. Чехия призова партньорите от Европейския съюз и НАТО в знак на солидарност да експулсират руски дипломати. Повече излекувани, отколкото заразени, отчита единият информационен портал за изминалото денонощие у нас. 2096 са новите случаи на коронавирус при направени 13800 теста. Това означава, че положителни са малко над 15% от пробите. 106 са починалите с COVID-19, оздравелите са 3351. 8598 са пациентите в болница, от тях 765 в интензивни
инфекционни отделения. 11 876 са поставените ваксини през последното денонощие. Мащабният проект за Европейската суперлига се разпада. След обществения натиск, шесте английски клуба, които са сред основателите на турнира, снощи подадоха своите документи за отказване от надпреварата. Вторник се оказа ден, изпълнен с редица събития, в който енергията на футболната общност беше канализирана. Още сутринта от Висшата лига и Футболната асоциация на Англия направиха среща с 14-те елитни отбора, които не са част от Суперлигата и очаквано остро осъдиха новия проект. През деня капитанът на миналогодишния шампион Ливърпул Джордан Хендерсън свика спешна среща с капитаните на всички останали отбори от елита, за да обсъдят назряващия проблем. А по-късно играчите на Мърсисайд си излязоха с общо становище по въпроса, с публикации в социалните мрежи. Не го харесваме и не искаме да се случи. Привърженици на Челси се събраха пред своя Станфорд Бридж и забавиха с 15 минути провеждането на срещата между сините и Брайтън от 32-я кръг на първенството. А един от силните хора в клуба, Петър Чех, отиде при тълпата и се опита да внесе спокойствие за предстоящото решение. Формално, Манчестър Сити се превърна в първия клуб, подал документите си за оттегляне от Суперлигата. Челси вторият, а Ливърпул, Манчестър Юнайтед, Арсенал и Тотнъм последваха примера. Изпълнителният директор на Червените дяволи Ед Удвард подаде оставка, а всеки от шесте тима излезе с официално обращение, в което се отчиташе направената грешка. Президентът на УЕФА Александър Чеферин приветства решението на английската шестица. Те отново са тук и зная, че могат да предложат още много не само на нашите турнири, но и на европейския футбол като цяло. Важното сега е да продължим заедно напред и да възстановим задръжността, на която играта се наслаждаваше. От Суперлигата също имаше отговор. С оглед на настоящите обстоятелства ще трябва да преосмислим кои ще са най-подходящите стъпки, с които да променим проекта, като в същото време нашите цели ще останат същите. Да предложим на феновете възможно най-доброто преживяване и да подобрим финансовата солидарност в цялата футболна общност. Клубовете основатели на новия проект от Италия и Испания все още не са излезли с официална позиция, а едни от най-яростните противници на Суперлигата Гари Невил и Джейми Карагър отпразнуваха победата с чаша в ръка. Така завършва емисията. След малко ще включим отново Народното събрание след почивката. Там заседанието ще продължи, а вие ще имате възможност да гледате на живо заседанието в ефира на БНТ. От мен приятен ден!